Намери числото 28. 28, така. Много добре са написани, ето. Добре. 3 реда почти. Айде ще се така. поредка. Трябва да намериш 27. 27. Ето го. Как бърза. Аре, 23. Аз не си взех фурнета. Чакай. Това си хареса. Много напредна мръсник. Намери 26. Моето не пише, Ето го. Да. Трябва да си взема втора всъщност. Аз тук що намерих. Защото тази от преди малко. Ама аз при малко също. Нямам да си беше взел. Добре, аре, вземи си. 10. 9. Къде е, бе? Ето го! Ето го. Не ми пише химикала. Не е честно. Колко ми остава? 7. Оп! Не! Преди малко искам да ти го дам. Да си намери седмата фурнетка. Не да е. 17. Ето го! Ето го! Ето го! Ето го. Гледай се, рота. Аз печеля!